Пиеш ли вода само когато ожеднееш, вече си закъснял. Истинската енергия започва с правилната хидратация. Тялото ти се нуждае не просто от вода, а от баланс, течности и електролити, които поддържат всяка функция в синхрон. Новия продукт на Aquasource, електролити и хидратация, е създаден да подкрепя точно този баланс. Лесно, ефективно и всеки ден. Грижата за себе си започва отвътре. Спри да подценяваш хидратацията. Тя контролира повече, отколкото мислиш. Хидратацията не е навик. Тя е основа за добро здраве. Ако искаш повече информация относно новия продукт на Aquasource, просто ми пиши. Пиеш ли вода само когато ожеднееш, вече си закъснял. Истинската енергия започва с правилната хидратация. Тялото ти се нуждае не просто от вода, а от баланс, течности и електролити, които поддържат всяка функция в синхрон. Новия продукт на Aquasource, електролити и хидратация, е създаден да подкрепя точно този баланс. Лесно, ефективно и всеки ден. Грижата за себе си започва отвътре. Спри да подценяваш хидратацията. Тя контролира повече, отколкото мислиш. Хидратацията не е навик. Тя е основа за добро здраве. Ако искаш повече информация относно новия продукт на Aquasource, просто ми пиши.